Готови ли сме, колеги? След няколко часа работа при днешния коалиционен съвет, мисля, че на първо място имаме консенсус по отношение на мерките, които са предприети до момента. Като говоря за мерките, говоря за антиепидемиологичните мерки, както и с някои оговорки по отношение на мерките за подкрепа на гражданите и на икономиката. Разбира се, дискусията и разговорите продължават. Имаме получени предложения от партньорите. Вероятно ще има и други предложения. Всяко от тях трябва да бъде прецизирано внимателно от няколко гледни точки. Първо, от гледна точка на социално-икономически ефект. На второ място, дали може да си го позволим. Защото разговори между отговорни политически формации не могат да се превръщат и не бива да се превръщат в състезание, кой иска да даде повече и да изглежда по-симпатичен в очите на гражданите. И аз мисля, че никой от колегите няма подобно намерение. Разбира се, разликата между нас и всички останали, които правят предложение, е, че ние носим отговорност за изпълнението им. Или както е казал Гьоте, предложение може да даваш само за работа, в която смяташ да участваш. Няколко много сериозни разговори, най-вече свързани с българския туризъм. Ние сме на позиция, че българският туристически сектор трябва да бъде подкрепен. Причината да нямаме произведено решение за мен е неяснотата кога, как и какъв летен сезон ще имаме. Затова ще поработим следващите дни, може би разработвайки няколко алтернативни хипотези. Защото едно е свърхоптимистичният вариант, където българският туризъм ще започне да работи едва ли не месец юни, съвсем различно е юли, съвсем различно е август. Да не коментираме и по-черни сценарии, които твърдят, че сезон ще е невъзможен. Тук темата не е дали да се оказва подкрепа за този български сектор, а как да се оказва. Има различни предложения и се надяваме в дните напред, заедно, в разговори с разум и отговорност, да намерим най-доброто. Бяха детайлизирани и други теми, включително свързани с мерките, които се либерализират, включително и с отваряне на ресторанти, кафета, но ще дам възможност на колегите, защото става дума за техни предложения, да ви кажа повече детайли. При необходимост ще се включа и аз. Краси. Уважаеми колеги, наистина днеска заседанието на коалиционния съвет продължи повече от 2 часа и половина. По темите, както каза и колегата Дончев, свързани с някои аспекти от икономическото развитие на страната, свързани с коронавирус. Знаете, че двете партии от Обединени патриоти миналата и тази седмица внесоха различни предложения, свързани с един от отраслите в нашата икономика, именно туризма. Ние още от първия ден на пандемията говорим за това, че тя един ден ще свърши и не е без значение как ще излеземе чисто икономически от нея, защото след тази пандемия, още тогава прогнозите го показваха, а и сега виждаме реалните резултати, има удар реален върху икономиката. Не е без значение дали мерките, които ще се предприемат днес, утре, ще дадат възможност на хората, които по една или друга причина, надяваме се, временно са освободени от работа, да си намерят препитание и да останат в България. Икономическата криза ще има измерение не само върху доходите на гражданите и състоянието на фирмите, но ако щете дори върху демографията. Защото тези от хората, които след кризата не намерят възможност за препитание в България, ще се принудят да се качат на първия самолет за някъде. И след година или две, когато последиците са преодолени окончателно, ще се окажем пред нов проблем с работната ръка, такъв какъвто някои от отраслите в икономиката имаха и допреди кризата. По отношение на туризма, знаете, че и НФСБ, и ВМРО направиха предложения. Както каза и колегата Дончев, някои от тях са
безспорни и бяха одобрени. Други, уточнението е, че ще бъде работено по тях. Темата с ваучерите в една или друга форма беше приета. Въпросът е да се уточнят нещата. Тук целта не е да се подпомага един бизнес само заради самия бизнес туризъм, а за това в края на краищата парите на българските граждани, ползвайки туристически услуги, да подпомогнат българския туризъм, а не да изтекат навън. Най-малко са държавите около нас или по-далеч от нас, като Гърция, Турция, Хърватско, Испания, Италия, които замислят определени мерки с това да се опитат да привлекат туристи отвънка и да могат, както се казва, да закърпат туристическия сезон, да не е на загуба този бизнес. Идеята за ваучерите е точно тази. Чрез тези ваучери, от една страна е подпомагане, от друга страна е стимулиране на българските граждани да ползват български туристически курорти и услуги. Въпросът е какъв да бъде размера, кои да имат възможност да ги получават. И тук финансовия министър изложи аргументи, върху които е логично да се направят разсъжденията и да се вземе правилната преценка. От другите теми, които бяха поставени от колегите в Коалиционния съвет, бяха постигнати много конкретни резултати, но за да не говорим само двамата с господин Дончев, разрешете ми да дам думата и на колегата Валери Симеонов. И в областта на туризма, някои от нещата, свързани с ползване на плажове, ресторанти, заведения, а също така и в строителството, един отрасъл в нашата икономика, който също обхваща значителен брой работещи в него. Когато говорихме за тези три неща, туризъм, миналата седмица, земеделие и строителство, всъщност това са отраслите, в които са заети много хора, голяма част от трудоспособното българско население. И малко ли много с мерките, които могат да бъдат предприяти, зависи тяхната работа и техния доход. Друга част от фирмите, които са подизпълнители на други големи западни фирми, в голяма степен са зависими от общоевропейската или световната конюнктура. Но целта на тези мерки, които партиите в Обединени патриоти предложиха, е или предлагат за обсъждане една част от тях. Една част бяха приети и от парламент, и при предишни заседания на Коалиционния съвет, е да се подпомогнат онези отрасли, които малко или много са, т.е. не са свързани с външни големи производители, и е въпрос на малко по-гъвкаво поведение и политика, за да оцелеят и да се развиват в перспектива. Да дадем думата на господин Симеонов. Благодаря. На вашето внимание, конкретно договореностите и споразуменията, които сме постигнали като управляваща коалиция. На първо място ще се прилага използването на талони или купони, познати с звучната българска дума ваучери, за туризма с конкретно предназначение към туристическите услуги. Конкретиката за групите хора, по принцип, които ще имат достъп до тези ваучери, начина на приложението им, реализацията им, ще бъдат допълнително обсъдени, както и сроковете, в които те ще бъдат предоставени. Разбрали сме се, те да бъдат предоставени само на хора, които са плащали социални осигуровки, които нямат никакви задължения към държавния бюджет. И размера на самите ваучери. Размера на ваучерите също. И най-важното, от кой момент ще бъдат предоставени те на българските граждани, тъй като това никой не може да го предвиди. То е свързано с развитието на епидемията, която, за съжаление, все още има възходящ ръст. Но всички ние горещо желаем, колкото се може по-скоро, дай Боже, още от 1 юли, да се отвори туристическия сезон и възможността за достъп до нашите чудесни черноморски курорти. И планински също. Ако нещата се развият по-неблагоприятно, това може да стане август, но така или иначе
ние ще бъдем готови да предоставим тези ваучери в началото на този сезон, така че туристическия бранш да може бързо да бъде уплътнен, да поеме, дай Боже, няколко милиона ползватели, клиенти и по този начин да помогнем и на самия туристически бранш. Като имам предвид не само хотели, също така ресторанти, туристически агенти, туроператорски агенции и туристически агенти, така както са заложени в закона. Също така, най-вероятно ще се предоставят и такива ваучери на учениците, които знаете, че ползват регулярно услугите на туристически обекти, свързани с зелени училища, провеждането на зелени училища, културни екскурзии и така нататък. Но, повтарям, имаме единодушното мнение и позиция, че ще ги използваме тези като средство за насърчаване на туристическия бранш. Второто, за което сме се споразумяли, е пак съобразено с обстановката да направим крачка или жест по посока на нискобюджетния туризъм. Това са микрофирмите, това са семейните обекти от рода на къщи за гости, семейни хотели, малки мотели, апартаменти за предоставяне и така нататък. Като това също ще бъде съобразено с развитието на епидемиологичната обстановка и ще бъде насочено по-скоро към тези обекти, които са извън големите населени места. Това също сме се споразумели като една първа крачка за отварянето на туризма. Друго конкретно споразумение, което сме постигнали, е категорично плажните принадлежности за сезон 2020 година да бъдат безплатни. Говорим за чадъри, шезлонги и масички, съответно. Това ще бъде компенсирано от държавата за сметка на концесионната такса или на найема за тези фирми, които упражняват договори за найем към съответните плажни ивици. Друго конкретно, което сме се споразумели, по искане на ресторантьорския бизнес, да се измени последната заповед от 3 май на министъра на здравеопазването, като се направят някои допълнения и промени. На първо място разстоянието между масите на откритите заведения да бъде 1,50 м, а не 2,50 м, тъй като при разстояние 2,50 м реално става нерентабилно използването на тези открити площи от собствениците и съответно от управителите, защото прекалено малка е възможността за поемане на клиенти. Направили сме съответните консултации, 1,50 м е достатъчно. Там сме въвели също възможността обслужващия персонал да работи с шлемове, а не само с маски, както е регламентирано използването на ръкавици в тази посока. И в тази връзка последното споразумение, което сме постигнали, да се удължи правото на строителство в националните курорти от 15 май на 15 юни. Съвсем разбираеми съображения, няма туризъм, няма и как да има до 15 юни туризъм. Няма смисъл да се ограничава строителството и по този начин да ограничаваме възможността за реализиране на работни места и на икономическа трудова дейност. Така че за тази година, само за 20-та година, сезона за строителството по националните курорти ще бъде удължен до 15 юни. От друга страна, общинските съвети имат правото да приемат решения, с решение да удължат тая дата, горещо им препоръчваме да удължат този срок за строителство. Говоря и за курортите, които не са национални, за всички видови курорти. Друга група въпроси, които обсъждахме, са свързани с активни мерки за борба с кризата, икономическата криза, като следствие от епидемията от коронавирус. Това е активната политика по отношение на откриване на нови работни места. Знаем, че напоследък доста голяма група хора загубиха работата си. Само за месец, за един месец от 1 март до 1 април, 170 000 човека са загубили своите работни места, 70 000 ли са намерили, така или иначе, малко над 100 000 има хора, които са излезли така на борсата, най-общо казано. В строителството ние виждаме много голям потенциал за осигуряване на работни места и държавата
ще предприеме съответните мерки в резултат на договореността, която сме постигнали днес и решенията, които сме взели, за увеличаването на възможността за назначаване на хора, за увеличаването на строителните обекти и разширяването на дейността по редица направления. На първо място това е инфраструктурните обекти, на първо място магистрали, ускорено до изграждане на магистрала Хемус. Ботеграф Монтана Видин също е обект, който ще бъде започнат и ще поеме съответните работни места, техника и фирми. Ще се продължи работата по тунела Шипка. До две седмици ще започне обхода, северния обход на град Бургас, който ще изведе от магистрала Тракия целият пътникопоток и трафик директно към новопостроения скоростен път Сарафово Слънчев бряг. До две седмици ще започне там работата. Ще се продължи работата по описаните и нуждаещи се от спешен ремонт мостови виадукти. Както знаете, имаше там някои неблагополучия, в резултат на които бяха предприети мерки за установяване тяхната годност и съответно мерки за оздравяването и ремонта им. По язовирите ще се ускори работата и към настоящия момент има приключени вече проекти и поръчки за ремонт на над 200 язовири, които по голяма част от тях вече се работи, но ще продължава да се насочват средства. Там припомням, че са предвидени около 500 милиона и в сега действащия бюджет, така че язовирите като една потенциална заплаха в бъдеще време ще продължи ремонта по техните стени. Конкретно мога да ви уверя, че ще също така няма да избегнем и тежките ремонти на два основни тежки ремонта, по които вече е започната работа. Това е Белискър и Огост, тези две язовира, които са с доста сериозно компрометирани стени. По строителството се предвижда също засилването на работата в посока изграждането на ВИК обекти на стойност 1,3 милиарда. И също така коментирахме въпроса за евентуално подновяването на действия по саниране, но това е под условие, тъй като сме единодушни като коалиционни партньори, че то не трябва да бъде безвъзмездно, трябва да бъде с едно 30, поне 30% участие на етажната собственост. Също така изкоментирахме и въпроси, свързани с възстановяването на спортни мероприятия. Като цяло, естествено, най-голям интерес предизвиква възстановяването на футболното първенство. По този въпрос сме се разбрали да предприемем аналогични мерки на тези, които се предприемат в другите европейски държави, особено с по-развит футбол и спорт. Ще следим възобновяването на първенствата, националните първенства и по същия механизъм и схема ще ги възобновим и ние. Но сме готови да приложим всички практики практически незабавно. Също така ще се насърчава и възстановяването на индивидуалните спортове, чрез, ако е необходимо, промяна на графика на федерациите. Имам предвид индивидуалните спортове, като тенис, като плувните спортове, конен спорт и други, и редица други. И в областта на земеделието най-накрая имаме съответно постигнато споразумение там да се инвестира в производството на основни зеленчукови и овощни изделия и продукти. Може би тук колегите от десния земеделски фланг да поемат топката. Госпожа Танева и господин Веселинов, още повече, че те са вносители на тези предложения. Благодаря. Добър ден на всички от мен. Искам първо да кажа, че позициите между нас и коалиционния партньор в областта на земеделието са в една посока, изключително близки и сходни. И от началото на пандемията ние сме предприели в комуникация с тях абсолютно всички възможни мерки за подкрепа на земеделския сектор, така че не само да преминем
успешно през тази криза, как се отразява пандемията върху земеделието, преди всичко и най-вече като натиск върху пазарите, предвид затворени канали за реализация, натиска върху фермерите, върху цените на тяхното производство. Към момента се справяме успешно. В процедура сме за обществен дебат и комуникации и по допълнителни мерки. Когато те излязат своевременно, ще ви информираме за това. Преди да ви дам възможност да зададете няколко въпроса, с молба да бъдат кратки, защото имаме... Да, министър Дончев, Нова телевизия, Таня Иванова. Какво стана с ДДС? О, не съм приключил. Ако ми позволите, не съм приключил. Лицемерно и нечестно би било да твърдим, че винаги мислим и целим едно и също. Това би било нечестно към всички граждани, които са подкрепили различните партии, които участват в тази коалиция. Има теми, по отношение на които има безспорен консенсус. Не случайно колегата Симеонов изреждаше детайл всички инфраструктурни обекти, защото сигурно половин час водихме дискусия по тази тема. Безспорно е, примерно, че средствата, които са инвестирани в строителство на публична инфраструктура, те дават двояк ефект. От една страна създават заетост, само че като резултат на това, освен хората да са си взели заплатите, фирмите да са платили данъци, имаме продукт. Обществено благо, което може да се ползва от всички. Тази тема е съвършено безспорна. И ограничения за средствата в строителство няма да има. Дори напротив, доколкото ни позволяват бюджетните възможности, ще се опитаме да ги увеличим. Това е шанс за заетост и за малки, и за средни, и за големи фирми. И като резултат от това, накрая хората получават нещо, което носи стойност и прави живота им по-добър. Позволявам се само да го допълня, не да го коригирам. Мисля, че средствата за ВИК инфраструктура, ако включим тези, които са от оперативната програма «Околна среда», заедно с капитализацията на ВИК холдинга, заедно с всички средства за укрепване на езовирните стени, ще надмина 2 милиарда лева, което е също е шанс за българския строителен бизнес, за фирми от всякаква категория и всякакъв калибър. Тук добрата новина е, че ВИК дружествата най-после успяха да проведат процедури и вече сключват договори за изпълнение. Но искам да благодаря на колегите, че с мъдрост, отговорност към бъдещето на държавата, дори по трудните теми, дори и със спор успяваме да намерим консенсус. Продължава да има спор по отношение на темата с ваучерите. Това е едно безспорно добро намерение. Никой не го подценява като цел. Има спор по отношение на детайлите. Какво правим с гражданите с високи доходи? На тях един ваучер за безплатна почивка не е имал полза. Те могат да си позволят почивка сами. При всички случаи, следващите дни ще тече разговор на професионално и на политическо ниво по тази тема. А сега имате възможност да задавате въпроси. Добър ден, господин Дончев, Десислава Ризова, БТВ. Бихте ли казали как се отнасяте към идеята на ВМРО за намаляване на ДДС, специално за ресторантите на 9%, а за туристическите обекти на 5%? Не чухме нищо за нея, тя е внесена вчера. Мерси. Както в програмното споразумение, така в програмата на правителството е записано, че данъци няма да се променят в никаква посока, нито надолу, нито нагоре. Не виждам причина тая политическа заявка от началото на мандата на това управление да бъде променена. Беновска радио казва, говорите господин Дончев и коалиционните партньори за туризъм, за инфраструктура, строителство, земеделие и малко за социалната сфера. Искам да ви попитам министърът на икономиката, не го виждам тук, кога ще имате, знам, че е времеемко и трябва да се анализира, кога ще имате анализ какъв е загубата за икономиката на България този период, който премина и какви са очакванията? Втори въпрос. Смятате ли, че трябва да се направи преглед и усъвременяване на програмата на коалицията, защото в чисто икономически план, вероятно, износът тотално ще спре още за дълго време. А вносът, може би, ще бъде единствената реализация за чуждестранните ни контрагенти, но не и за нас. И третият ми въпрос е, вчера излезоха сведения, че ние сме единствени в Европа, които
Регистрираме все още увеличаване на заболеваемостта от коронавирус. Кое даде основание в такъв случай да се премахне закона за извънредното положение и той да се трансформира в подзаконови административни актове, които ще разпорежда министърът на здравеопазването? Благодаря. Анализи се правят непрекъснато. За съжаление, е минало твърде кратко време, за да може да излезем с някакви окончателни числа. По отношение на прогнози, най-известните изследователи, най-известните аналитични звена, включително и най-солидните институции в страната, Министерство на финансите, Българска народна банка, имат различни сценарии и различни разчети. По-оптимистични и по-песимистични. Не мога да кажа кой от тях е опорен, проста причина, че дори световната общност няма консенсус какво ще се случи в следващите седмици. Защото възстановяването на икономиките след пандемията, автършоковете зависят в крайна сметка на първо място от медицински показатели. Дали вируса изчезва в един момент, дай Боже, дали остава следващите години с нас, дали затихва през лятото и се появява отново есента, всеки от тези сценарии има определени икономически импликации. Разликите в тях понякога са порядъка на пъти. Ние се опитваме да бъдем максимално консервативни, т.е. да сме готови за най-лошото, пък да се надяваме да се случи най-доброто. По отношение на последния въпрос. Този месец и половина, който ние посрещахме с извънредно положение, ние успяхме да свършим много. Първо, самите болници, медицински специалисти натрупаха опит. Увеличен беше броя на интензивните легла. Органите на полицията се научиха да контролират карантинираните. Там, където има данни за огнище, да вземат всички мерки, и то ефективно, ние можем да докажем, че на база на такива мерки сме постигнали спиране на разпространението на заразата. На база на този опит, тук нататък, от след 13-ти, ние нямаме нужда от извънредно положение. Ако някъде е необходима мярка ограничителна, за да се спре риска от разпространение на заповедта, това може да се случи с акт издаван от министъра на здравеопазването. Логиката ни е, че всичко останало, икономиката, социалният живот, би следвало да работи с минимум ограничение, за да може да стъпим на пътя на икономическото възстановяване. С оговорката, че ще бъдем максимално гъвкави, следейки данните ден за ден и в готовност да реагираме по един или по друг начин, в зависимост от темпа на заболеваемост. Това е кратък и стегнат отговор. Краси иска да допълни нещо. Темата с извънредното положение. Извънредното положение изигра своята положителна роля. България е една от страните с най-ниска заболеваемост от коронавирус в Европа. Това показва, че мерките, които бяха взети от правителството, бяха адекватни, макар че на част от обществото им се виждаха строги. В действителност, мерките в България са доста под средното ниво на строгост в самата Европа. Кое е най-важното в този период, в който действаше извънредното положение, че българските граждани разбраха каква е опасността и самите те са в състояние вече да прилагат определени средства и мерки за да се предпазват. Но живота трябва да продължи. Ние не можем да живеем в извънредно положение до края на света. Светът е преживял много по-тежки изпитания, включително и България, от този вирус. Живота не може да спре, икономиката не може да бъде унищожена. От тук нататък има две неща. Самодисциплината на гражданите, това е изключително важно. Все пак, докато този проблем не бъде решен в глобален мащаб, както каза и колегата, съществува вероятността да има още някакво сценария. И един от тези сценарии е по-лош. Или влушаване, или повтаряне на тази ситуация. По отношение на всички тези мерки, които се предлагат и се обсъждат в коалиционен формат, пък и в обществото, пък и чрез медиите, нашата обща идея, надявам се на всички, е да дадем възможност по-лесно да преживяваме тази ситуация, и да посрещнем деня след утре, както се казва, по един по-спокоен начин. Разбира се, че имаме различия. Тук на въпроса на госпожа Ризова. Едно от тези различия е темата с ДДС в туризма. Прав е колегата Дончев. В програмата за управление е записано, че няма да има корекция на данъчната политика, но
Та в програмата не е записано, че има и коронавирус. Аз не казвам и не смятам, че това е най-добрият подход. Но по този въпрос има две мнения. И би следвало, след като вече е поставен, а всъщност това е и, така да се каже, подхода, който сме възприели, не само тази тема, темата за облекчаването на визовия режим по отношение на някои държави и други мерки, които да не ги изброявам всичките, е въпрос на обсъждане. Как да се намери най-доброто решение? Ако специалистите или, така да се каже, компетентните хора в областта на финансите, пък и на бизнеса, са категорични, че това няма да даде положителен резултат, а би имало дори и негативен, добре, ако се докаже другата версия, че това би довело до осветляване на бизнеса, защото известно, че най-малка част в този бизнес е в доста сива и тъмна полусфера. Ако това води до такова изсветляване и води до, така се каже, приходи, т.е. не намалява приходите в бюджета, е друга тема. Логиката на ваучерите е, че всъщност ти изразходваш ни пари, не на калпак раздавани, а раздавани целево за използване на българските курорти, т.е. парите, които ще отпуснеш, те ще се върнат от един джоб в другия. Те ще завъртат в българската икономика. За нас е приемливо парите на българския данъкоплатец в една такава ситуация да се въртат в нашата икономика, а не да изтекат към други държави, които може би доста по-радикално ще отворят възможности за международен туризъм. Така че смисълът на тези коалиционни съвети е да се набелязват темите, които вълнуват обществото и се поставят, след което на чисто експертно ниво да бъдат обсъдени и да се направи правилната преценка. Както ние, така и колегите от ГЕРБ, не сме казали или това, или нищо. Всяка тема се обсъжда. Не случайно, повече от 2 часа и половина продължи днешния коалиционен съвет, на който господин Дончев каза половин час. Повече беше от половин час само темата с състоянието на строителния бизнес. Слава Богу, строителството работи. И то добре. Но се обсъждат темите достатъчно сериозно, задълбочено, с всичките нюанси и различия. Ние не сме една партия, имаме общи цели, общата ни цел е българските граждани да живеят по-добре и икономиката да се развива, но някой път виждаме пътищата към тази обща цел от една или друга посока. Така че в дебата се и в експертното становище се ражда правилното решение, което ще бъде взето. Тук има много основности. Дали и кога ще може да се отвори туристическия сезон? Защото има най-различни хипотези. Но ние трябва да имаме готовността. Разбира се, консервативният подход е този, който няколко пъти чуваме от министра на финанси. Той е прав за себе си, защото неговата основна задача е да има пари в бюджета, които при нужда или при по-тежка ситуация да бъдат изразходени. Но всичко е въпрос на дебати, на експертни становища и, както се казва, до взаимно разбирателство. Вероятно, по невнимание не ми отговорихте за програмата, господин Дончев. Ще се ревизира ли и ще се адаптира ли програмата коалиционната за управление и господин Каракачанов и господин Симеонов? Ако има нужда, може да се актуализира. Всички документи, на които се базира развитието на държавата за следващите години, подлежат на актуализация в зависимост от ситуацията. Ма простете, ние до вчера имахме, до преди месец и половина имахме съвсем други приоритети. Повишаване на добавената стойност от икономиката, дигитализация, иновации, индустриални зони. Това ни бяха акцентите. За да може растежа да е не 3% и половина, да е 5 или 6. Сега трябва да видим това бедствие, колко ще ни върне назад. Една година, година и половина, за да може да се върнем и да инвестираме целенасочено в тези приоритети, които биха позволили на България да се развива по-бързо. Сега говорим за възстановяване. Не говорим за развитие. Ако необходимо, ще има и промени. Колкото е необходимо, ще работим, ще обсъждаме с колегите, не просто да се намираме на приказка. Защото, както е казал Гьоте, този, който мисли много, не винаги намира най-правилното решение. Молбата ми е два кратки въпроса, че имам работа. Само като... Ние ви опитвам се на няколко пъти. Ако мислиме гъвкаво, прагматично и патриотично,
ще се измъкнем по-лесно от ситуацията. Програмата, както каза господин Дончев, е писана преди 3 години. Един европейски политик беше казал, договорите, те са съобразен договор между нас, договорите не са епилога на историята, просто са глави от историята. Ако се наложи... Господа, ако... заседавали сте часове наред. Моля да кажете колко закона трябва да се променят, тъй като има и социални мерки, които трябва да залегнат в законите. И колко време ще е необходимо на Народното събрание, което на това отгоре е и в карантина, за да вкара всички тези прекрасни мерки, които вие измислите, в действие. По принцип никой не може да ерозира правото на българския парламент да се произнася по една или по друга тема, но голяма част от мерките не изискват законодателни промени. Не изискват. Не. Заедно с... Точно така. Вера Александрова от Българска национална телевизия. Въпросът ми е към ВМРО и НФСБ. Ще подкрепите ли закона, който вчера беше приет от Министерския съвет за излизане от извънредното положение? Смятате ли, че мярката 60 на 40, както се прилага в момента, трябва да продължи да се прилага за напред? И в Народното събрание при гласуване и обсъждане ще гласувате ли за този законопроект? Законопроектът е приет вчера вечерта. Не сме запознати още детайлно с окончателните текстове. Имало е обсъждане и корекции и при самото онлайн заседание. Така че ще ви информираме малко по-късно. Вече имаме някои забележки. Основно, примерно, мога да ви кажа, в областта на туризма ще има корекция на текстовете. Закона ще го подкрепим в зала. Също така искам да добавя, да се присъединя към думите на господин Дончев, че по-голямата част от тези мерки, да не кажа, че почти няма такива, които са свързани с закони. Те са с нормативи, с наредби, с леки промени на законите, леки промени. И те са само за тази година ще бъдат. Само за... Но повечето от всички тези неща за строителство, например, ние изредихме в кои направления ще се ускори строителството, но там даже в държавния бюджет са предвидени тези средства. Има ги. В туризма също въпрос на корекция, например, на концесионни договори с много кратки текстове ще се извърши това. Разстоянието на масти, удължаване на строителството, всичко това става с наредби и с заповеди. Няма кой знае каква голяма законодателна, така се каже, подводна част на нашите мерки, от друга страна са много важни. Аз твърде мисля, че са практически мерки, които са полезни и важни. По другия въпрос, оставяме с някои резерви за тази мерка, поне ние, от НФСБ, което не означава, че заради бълхата ще изгорим юргана. В смисъл, че няма да подкрепим закона. Благодаря. Какви ще бъдат препоръките към бизнеса след 13 май? Все още ли трябва да спазват същите санитарни мерки, тъй като много фирми в момента използват възможността за да пуснат служителите си на 4-часов работен ден или в неплатен отпуск? Какви ще бъдат препоръките за спазване на санитарните мерки след 13 май? Ние не говорим просто за препоръки. Има редица указания на службите на РЗИ, за това как трябва да се организира всеки един сектор, включително и производството. Да не изпадаме в детайли. Дезинфекция, мерки за хигиена, мерки за устояние, мерки за каквото е необходимо да се съхрани живота и здравето на работниците. Между прочим, това е в интерес на самите работодатели. Никой няма интерес от една фабрика да заболеят. Примерно една четвърт или една трета от работниците. Това означава да се преустанови производство. Мерките по отношение на сектора на услугите, включително ресторанти и кафета, ги коментирахме преди малко. Препоръката нашата, който има пазар, който има клиенти, да работи при спазване на всички санитарно-хигиенни мероприятия, да си пази хората. Сега, за да се спазят тези мерки, много от фирмите си разделят служителите на потоци и ги пускат на 4-часов работен ден. Това е практика. А ние какво да сторим? Разбира се, че може. Ами това са от условията на пазарната икономика. Това е пазар. Всеки, който се е захванал да развива бизнес, си поема риска за това. Същото е и с
туристическите услуги по морето при дъждовен сезон. Същото е. Не е по-различно. Преди две години беше така. Лятото започна август месец. Въпреки всичко успеха да се справят хората и може би в тази посока беше добре да споменем, уважаеми колеги, че първият близо час ние сме направили разискване и с щаба по отношение на тенденциите в развитието на заболяването, на епидемията и сме коментирали всички тези мерки с тях, тъй като не може да си позволим да се изживяваме като по-добри специалисти от хората, които до момента изключително умело овладяха кризата. Това са хората, които са от щаба. Всичко това е съобразено с тях и в тая връзка също една малка скоба да отворя. Това, което като въпрос беше зададено, че едва ли не епидемията е в ръст, това още не е много ясно. Имаме случаи на заразяване на хора, дошли от чужбина, в ограничен кръг, квартал или там род, и те дигнаха броя на заболяванията последните два дена. Иначе, по мнението на господин Муцавчийски, говорихме сутринта, ние сме, почти сме вече бяхме в платото, но дали е така или не, може би днес и утре и в други ден ще стане ясно. Така че този въпрос е добре да го зададете на пресконференцията в четвъртък на щаба, която, доколкото знам, ще има. Нали, в четвъртък ще бъде. Там да се направи анализ. Но това всъщност е най-важното обстоятелство, което ще определи реализацията на всички тези неща, които говорихме. Развитието на епидемията, овладяването и ограничаването и стабилизирането. Последно изречение, работим за усъвършенстване на мярката 60-40, която да покрие пълноценно и подобни ситуации. Когато имаме временна заетост, когато имаме ангажиране на част от персонала, т.е. просто казвам, тя да бъде по-гъвкава. Надявам се, съвсем скоро да може да обясним в детайли. Желая ви чудесен. Моля ви само да кажете, след като толкова да се връща икономически нормалността, нещо за детските градини ще направите ли, за училищата, разбрахме. Но за да могат хората да ходят на работа. Две изречения, една или две европейски държави анонсираха, че от началото на май отварят детските градини. В никакъв случай не е масово явление. Ще изчакаме буквално няколко дни да видим дали това предизвиква ефект по отношение на разпространението на пандемията. Ако опита оттам е добър, вероятно това е следващата мярка, като тя би могла да бъде с две измерения, средищни детски градини или всички детски градини, но тук сме по-предпазливи. Децата не са рискови от гледна точка на COVID-19, но лесно биха могли да се превърнат в разпространител на заболяването и да го занесат в къщи. Ако има следваща мярка, тя ще бъде тази. Но нека да изчакаме няколко дни. Благодаря.